ли сте днес, момчета? Ами правихме робот, строихме всичко, програмирахме го после. Това е нещо като мозъка на робота. Брика, да. Добре, как се казваш? Аз съм Владимир, На колко години си? 11. А ти? Аз съм Виктор Владимир Василев, на 10 години. И харесва ли ви тук, момчета? Да, перфектно е. А днеска каква ви беше задачата? Правихме робот, който лови топки, там даже има един. Да. И изловихте ли топки? Да. Да, и трябва да намери червения. Като намери синия, като намери се, оставя и продължава да намери червения. И успяхте ли? И после изписва колко сини е. Да. И направихте роботите от до? Да, абсолютно сами. Дават ни комплект части и ние си ги строим по указания. А то лаптоп там за какво е? Това тук е програмата на компютъра за програмиране. И сложно ли е? Зависи. Зависи от това, кое ниво. Началото ни учи само как началото как ние си ги сглавяме урочни и как да върви напред. Началото беше много лесно. Да, лесно, но после става много интересно. Добре, момчета.